3 неща, които не сте знаели за пастата. Пастата е вкусна и универсална. Често избираме да я включим в менюто си, когато ни трябва нещо специално, но и лесно за приготвяне. Тя винаги носи щипка допълнителна магия. Номер 1. Пастата произхожда от Китай, а не от Италия. Не подозирахте, нали? Дори и да мислите, че пастата е родена в красивата Италия, тя всъщност идва от Китай. Съществува легенда, според която тя е донесена от Марко Поло, известния венециански мореплавател, при завръщането му от Китай през 12 век. С течение на времето обаче, в Южна Италия започнали да създават все по-нови и интересни начини за приготвяне на паста. Затова днес смятаме Италия за кралицата на пастата, поради откритията, свързани с нея, уникалните комбинации и истинската страст, с която италианците я приготвят. Номер 2. Колко вида паста има по целия свят? 5, 10, 25. Какво ще кажете за 600? Правилният отговор е повече от 600 вида. Ето само няколко от тях: букатини, пене, талиатели, емафалда, ньоки, спагети, ригатони, тортелини, фарфале, пичи, равиоли, фусили. Звучи ли ви като изречение на италиански? Правилно. Много от тези имена са италиански думи с забавни значения. Например, спагети означава конци, фарфале означава пеперуди, орекиете означава малки уши, а равиоли – репи. Номер 3. Кога пастата е готова? Ако искате съвършена порция паста, имайте предвид, че тя продължава да се готви дори след като я извадите от водата, в момента, в който добавяте соса. Това означава, че трябва да я извадите от водата минута по-рано, докато тя все още е ал денте. Ако видеото ви е харесало, оставете по един лайк, добавете коментар, какво да бъде следващото видео, и се абонирайте за канала.